Знам, че не сме си особено симпатични. Но все пак брат ти е виновен за това, че сме семейство. Тони, ти няма как да имаш семейство. Ще се наложи Виктор да замине за малко. 80-годишната Соня и 19-годишният ти внук Николай са намерени мъртви. Причина за смъртта? Първоначалната оценка е остра кръвозагуба в резултат на прободни рани във врата. И при двете жертви. За мен ще е чест най-накрая да се запознаем. Ще се радвам да ти разкажа повече за нашето семейство и твоя семейен дълг на живо. Искрено твой дядо. Уж изгубен дядо. Аз нямам дядо. Имаш страхотни дарения, брат. Здравей, Виктор. Толкова много години чакам да се запознаем. Но важното е, че сега си тук. И родът Мордем ще просъществува. Една капка кръв от твоята там долу на листа и ще мога да ти разкажа всичко. Ние сме древен род, аристократичен, но ще приключи, ако ти не поемеш задълженията си. Сега поне ще си потребен за нещо. Еволюцията ни се дължи на болезнени преживявания. Те са проверка за вашата хладнокръвност, осъзнатост, съобразителност и прецизност. Който се умее да запази вярата, волята и силата си, непокътнати ще стигне до финала на игрите. Напомням ви. Кръвта на първия е на привършване. За това ни трябва наследник. Във вените на Виктор тече кръвта на първия. Колко неуспешни опити искаш да направим, преди да затрием всички родове? Тишина! Виктор Мордем, според реда на ордена, ви осъждам на смърт.